Сега ще видите как се борим с едни копеленца от това нещо. Наречено Warpex. Дебе селянин. Прост мриве, какво ми върват мриве? Какво да мриве? Сега както виждате ми вървих някаква трова. Виждате какво се случи, сега пак трябва да отидем също място да си взема айтемите. Хайде, идвай. Аз се убия. Ела при мен. Това точно. Ти ли ми взе айтемите, бе? Не. О. Ела. Да. Сега ще оцелявам с дък 21. Сега сме набавили нужните материали, да се правим проста полипка. Тук ли да построим? Аз имам дърво много. Тук мисля, че е най-добре. Айде да разчистим. Да. Няма да разчиствам, бе. То си ето. Това ме само. Дърво имаш ли, бе? Да, взема на макна. Вей, дърво имаш ли? Да. Айде, аз имам. Добре. Къде е чисто точно? Ела тук при мене. Как да махне тази земя? Къща ще ни бъде малко. Както ви се обработим дървото. Добре, дък, пази се. Остави малко и за мен, бе. Да се обработя дървото и аз почвам да строим. В една къща ще живеем. Да. И как ви се е готово? Сега почвам да строим и аз. Дева и лаген тия сървър, гледай, стои едно купче, топа ми изчезне. Вени, какво става, бе? Какво става? Аз ще слагам купче. Трябва да чакам 10 секунди да се върне плагина.
Please slide 10 seconds before... Аре, майка ти да има. Браво, браво, прайс. Браво, момче. И на мен ми свърши дървото. Споко, аз имам да ти дам. Аз имам пари, ще отида да купя. Ма то няма разолива човек, то не се продава тук. Ти откъде го питая моркови? От Warp Напиши Warp. А ти откъде купуваш? Е под шопа, само че не знам къде са. Втората колонка от... Айде, какво ти стана, бе? Малко лагна. Ще да направим един крафтинг тейбъл и да направим врата. Да прави честове? Или после? Човек, той има Warp Food. Ти тая работа не си ли я знае? Не. Вземи и намери камъни за печка. Okay. За направо да сложиш паражолите и иди, ако имаш пари, иди купи въглища. Чай първо да направя вратите. Още не съм допростил къщата, чакай само да простим и че такова, чули? Аз забравях само. Не я прими. На те с колко фокуса ти върви? Пък горе-долу с 30-40. Ми върви с 53. Не в момента на Майнкрафт. Мен на клипа ти казвам, като снимам. На Майнкрафт. Не, качи на 80 фокуса. Добре. Боян, дък я преми. Чакай, че направи, бе, чакай, стана тук нещо чудо. Не, да те убиеш, защото тази къща после... Сетни си хубаво бързо. По най-бързия начин. По най-бързия начин си сетни хубаво. И задачата е изпълнена. Добре, да приемай.
Абе, нека би дървото за тия бутони, бе! Абе, нека би дървото за тия бутони, бе! Скапано е с тех! Абе, Ако не мога да отвориш тази врата! не подобряй. Малко за... Да. Да си ходим по най-бързия начин. Абе, ти седна ли си хома, бе? Дай да построим по-късно. Аз ще правя рез. Казах ти, бе, нади купи въглища. Аз нямам. Поне да е малко дърво да опъкам дърво. Сложа един стак дърво и ще го печем. Това дърво. И това бе всичко от нас. Ще ви продължим този клип. Сега чао!